За да си кандидат за президент, трябва да те издигне клуб. Какви други изисквания имат от Българския футболен съюз, за да одобрят или как се случва процедурата? Няма. Общо взето свидетелство за съдимост се изисква и наравно не би трябвало да вземаш длъжност, която може да е да си в конфликт на интереси. Аз като футболен агент, който представлявам играчи, също бих могъл да бъда в конфликт на интереси, но специално декларация попълних, че в случай, че бъде избран за президент на Футболния съюз, ще прекратя дейността си на футболен агент и менеджер на играчи. Защото ние не мога да съм президент на централата и да представлявам играчи. Това общо взето, но това условие да те издигне клуб е изключително трудно. Да намериш клуб, който да те подкрепи, защото там цари невероятен страх от реваншизъм и ако не си подкрепил или си подкрепил определени кандидат, така че да намериш клуб, който да те издигне е изключително трудно, защото това става официално, всички го виждат.